Първите 50 или последните 5 килограма смяташ, че са най-трудни да се свалят? Защото аз съм работила с хора и работя, с които свалят и 5 кг, и 50 кг, и при всеки от тях чувам, знам, че ще стане трудно, или това са най-трудните, или няма значение. Всъщност и 5, и 50 с моята програма, Твоето тяло води, се случват по един и същи начин. С балансирано хранене, с грижа и подкрепа, с насоки и с индивидуален план спрямо абсолютно ежедневието на всеки един. С нощни, денонощни смени, с работа на едно-две места, с ученици или студенти, които са в момента, няма никакво значение. Просто съобразяваме ритъма на всеки един човек и оттам правиме програмата, така че да е подходяща и да е удобна. Ако те вълнува, пиши ми "отслабвам" и ще се